Хора, днес няма само да рисуваме емоджита. Пишете имена и цветове на имената ви и ми пишете в лично да ги напишам. Давайте пишете имена, това момиче иска да направя, това е едно момиче. Моля, направи това емоджи. Добре, ще го направя. Обичам те. И аз те обичам. Избирам ти това място. Съжалявам, малко не пише химикала, виж. И даже после, когато някой пише емоджите имена и емоджитата ще ги нарисувам. Така че последвайте ми и пишете имена със цветове. Но трябва да знаете, че трябва 2 цветове или един цвет да изберете на името или на емоджито. Чао хора, обичам и последвайте ми. Чао!